Здравейте, здравейте отново. Време за чай с Александра. Много се радвам, че сте тук и ви благодаря. Благодаря на всички мои последователи, които ме следвате в YouTube канала ми и в Facebook страницата ми. Днес ще ви разходя в една от емблематичните улици на Лондон и на Обединеното кралство. Това е едно от предимствата да живееш в сърцето, в центъра на Лондон, защото по всяко едно време можеш да излезнеш и да се разходиш и да почувстваш живота на Лондон. Улицата, която след малко ще ви разходя, се намира в Уест Енд. И зад мен виждате Сохо, квартала. Известна е с това, че преди няколко века тук са лекували болните от чума. След това става известна с ресторантите си, баровете, с магазините, бутиците. Все още можете тук да намерите бижута и дрехи, където никъде другаде по света не можете да купите. Джон Стивън всъщност е краля на Карнаби Стрийт, където се намирам в момента. От тук започват Rolling Stones, Jimi Hendrix, започват Sex Pistols, много артисти, бухеми се подвизавали по улиците на по тази улица. Ето, обръщам камерата, за да ви покажа и да се насладите на... да почувствате ритъма на Лондон. Карнаби Стрийт се намира между Риджен Стрийт и Оксфорд Стрийт. Задължително трябва да я включите в списъка си, когато решите да посещавате Лондон. Чувството е... ще видите нещо невероятно. Ето. От тук започва. Зад нас е Liberty. Ето, това е известния пъп също. Ето, това е Сохо. От тук започва Сохо. Но за Сохо ще говориме и ще ви разходи някой друг път. Ето, виждате Карнаби Стрийт. Уникално е това место. Аз лично обожавам да се разхождам. Имам малки улички, в които, пак казвам, можете да намерите абсолютно всичко. И днес разговарях с две момичета, които работят в чайна, в една галерия, в която има произведения на изкуството, свързани с чай, и тези дни ще ги посетя, за да направя видео, което ще бъде специално и единствено за чай. Ето, виждате, все още стои част от коледната украса на Карнаби Стрийт. Ще обърна обратно, за да видите зад мен. Ето, тази украса беше по повод юбилея, платинения юбилей на нейно величество кралица Елизабет II. Знаете ли, че всъщност и историята на Малборо, цигарите Малборо, започва от тук. Ето, виждате. Тъй като, виждате каква е красота. Има толкова много туристи, които снимат, всеки един иска да запамети, да остави спомен за себе си. Ето, вижте, Shine, Dream, Dance and Smile. Значи точно тези четири неща
винаги трябва да ги носите със себе си. Никога да не... Да не спирате да мечтаете, както аз често казвам. Да се върнем на Marlboro цигарите, тъй като фабриката е била на Marlboro Street. Заради това Филип Морис дава наименованието на цигарите. Тук Rolling Stones изнасят концерт на живо. Има също така паметник на Джон Ленън. Много едно време е наричана и е свързана с хубавото, с готиното, така да се каже. Искам да ви ще влезнем за малко тук, да видите един оазис, който е пълен само с хубави ресторанти, където можете да се насладните на всякаква храна от целия свят. Има мексикански, има японски, ето и виждате, има италиански. Ето виждате, наистина атмосферата е невероятна. Заповядайте в Карнаби Стрит, когато решите да посещавате Лондон. Сега ще излезнем от тук, за да продължим нашата разходка. Надявам се, че вие сте си направили своята чаша чай, настанили сте се удобно и се забавлявате с моите видеа. Знаете ли, че всъщност преди да стане толкова известна, Карнаби Стрит е била всъщност едно поле, в което, ето виждате Rolling Stone магазина. Едно празно поле, на което богатите са идвали да ловуват. Също така тук е имало пазар. Дори мисля, че Дизраели в един от неговите разкази описва Карнаби Стрит точно като един пазар с трупове. Колкото и смешно да звучи. Виждате украсата. Всеки сезон украсата се сменя. Между другото, новогодишната украса беше невероятна. Мога да ви я покажа в снимки само, че когато Queen излезе на филма за Queen, тогава също смениха украсата. Ето. И тук е страничната част. Ето, там вече е Сохо. Виждате? Ето. Надявам се, че се забавлявахте кратко от сърце. Исках да споделите с мен разходката ми. Всичко добро. Ако все още не сте се абонирали за канала ми, моля да го направите, да харесате страницата ми във Facebook. Пожелавам ви спокойна вечер на живо от Карнаби Стрит.